Здравейте всички, аз съм Васко и благодаря, че избрахте BG Clashers TV. Първо да кажем някои неща. Това е моят първи епизод. Ето го и моя клан BG Warriors. Както виждате, ние сме 7 левел с 2652 XP. Последната ни война е загуба. 2 победи, загуба, 2 победи, загуба имаме, победа, загуба, победа, загуба, победа, 2 победи, загуба. И така ги редуваме. Тук имаме 6 победи, 2 загуби, отново 6 победи и една лоша серия от 4 загуби. И тук пак победи. Какво може да кажем за нашия клан? Търсим сериозни играчи, да се отнасяте сериозно към играта, да донейтвате, естествено, ако сте добри, слаби единици не ни трябват. Приемаме всякакви играчи, ние помагаме за тяхното развитие, без значение какви сте, какво сте, що сте. Имаме някои силни играчи, Kiko the Best BG, Gogian 2, Red, U, Roller, Julien, Stelko и аз, BG Fighter, Mitaka, Krum, Пиката, Bumble, Spears, King Shit. Добре, Бождар. Да кажа още някои неща. Аз имам още два профила, от който един е Бождар. Скоро го взех, той е на един приятел, но той спря да играе. Той е Тонхал 8. Секунда. Има 519 звезди и дракони. Предимно от неговия профил атакувам само с дракони. И другия, втория моя профил, който аз съм го развивал, е ето този. 360 звезди. Може би добре развит, бих казал. Атакувам също само с дракони. Тук някои играчи още, които се развиват. Друго няма какво да кажа. Това е. Може да заповядате в клана. Купите са смъкнати на 0. Всеки може да влиза. Както виждате, в момента моята кралица се прави на 13 левел. Може да покажа двамата най-силни в клана. Този Александър. Неговата армия е Макс Тонхал 9, без лавата и земетръсен се е дигнал. Както виждате, кралицата му е 25 левел, кинга 19. Като в момента кралицата му се прави и кинга на 20, кралицата на 26. Следващият е Гогиан 2. Той също е доста добър. Кинга му е на 20 левел, кралицата на 20 и първи се прави. Оградите са му почти на макс. Доста е развит. Както виждате, той вече е макс над фармията. Ние Бейби Дракон и Лава Хаунд му остават. Но ще ги дигне, има време. Войни има всеки ден. В момента сме във война и както виждате ни водят. Защото просто ние не сме си направили атаките. Но имаме атаки, има кой да атакува. И днеска ще бъдат направени доста атаки. Виждате техния първи атакува, втория и го взе на 66. Както виждате, те накратко са взели само слабите номера. Сега ще кажа втория ми акаунт, т.е. Бождар, или третия, не знам както искате го разберете, го атакуват за втори път. Първия път му взеха само една звезда и чак втория път му взеха 2 звезди. Виждате как, извинявам се, ще го преместя това тук. Виждате, да забързам малко. Ето как той ме напада само с 10 дракона, 3 рейдж спела. Ето го първия. Тази база
сам съм си я правил. В следващия клип ще я покажа. Тя е Town Hall 8. Не ме е взимал на 3 звезди с дракони. Доста добре постарал съм се да я измисля. Мога да ви я покажа. Който иска да се сложи. Може, ако имате предложение да направим някои промени в базата, няма проблем. И ето 73% за него. Виждаме как са атакували нашите. И както казах, днес ще гледаме да се направим всички атаки. Все пак има още 12 часа до края. Какво друго мога да покажа? Аз съм макснат от към дефенс. Само капани ми остават траповете и бомбите и огради. Героите ми остават какво друго? Така да разгледаме топ BG играчите. Първият е Bad Gamer номер 1. Той е Макс. Миньорите ни е вдигнал. Явно той е такова само с болари. Кралица Кинг, всичките му герои са Макс. Ето го и Слави, който е доста добър. Той също си има канал The Clashers, може да се абонирате за тях. Доста интересни клипчета и атаки прави. Той е макснат като цяло. 982 звезди. Виждате, той има клан, който е 10 левел. Да разгледаме 3 поредни победи има тук с 2 загуби, пак победи. Лошо е, че загубите им са повече отколкото победите, но аз вярвам, че ще обърнат нещата. Този клип е като информативен, да кажем 2-3 думи за клана и да пообясня няколко неща. От следващия клип вече ще има лайф атаки, как да се развиваме, какво да правим, с каквото мога ще помагам, как да взимаме 3 звезди на Town Hall 9. И може би това е всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате, за да следите нашите клипове и всичко, което се случва с канала. Както казах, следващия клип вече и по другите клипове ще правим атаки, развитие. Ще пуснем Town Hall 8 от малкия профил. Може да ви покажа някоя друга база. Да направим някоя база за Town Hall 9. Благодаря, че гледахте BG Clashers TV и се надявам да се видим скоро пак. Довиждане, това беше от мен. Абонирайте се, пак казвам. И ще се видим, когато се видим. Довиждане.